Ако работи за тях под истинска заплаха на живота, ще работи и за вас. Дишане. Техниката на елитните войници. Тази техника се използва от специални военни части, от пилоти на изтребители, от хора, които трябва да запазят хладнокръвие в екстремни ситуации. Ако работи за тях под истинска заплаха на живота, ще работи и за вас. Представете си квадрат. Всяка страна е 4 секунди. Ще рисувате този квадрат с дишането си. Дишайте през носа, бройки до 4. Това е първата страна на квадрата. Задръжте дъха, бройки до 4. Втората страна. Издишайте през носа или устата, бройки до 4. Третата страна. Задръжте празни белите дробове, бройки до 4. Четвъртата. И квадратите завършат. Повторете 15 пъти. Красотата на тази техника е в равномерността. Всичко е балансирано. 4-4-4. Този ритъм успокоява нервната система по начин, който е почти хипнотичен. Използвайте го, когато се чувствате пренатоварени, когато забелязвате, че дишането ви е станало хаотично, когато имате нужда да се центрирате бързо.